Детските книжки от поредицата приказки с големи букви са специално насочени към малките деца и децата от предучилищната възраст. Благодарение на Едрият шрифт, вие деца ще можете да прочетете най-интересните и известни български народни приказки. Лисицата и Штъркилът, Неволята учи, Тримата братя и Златната ябълка, Неродена мума и още много прекрасни заглавия, които може да откриете на сайта на Сторбеге. Цветни иллюстровани страници ще ви омагиосат. Ще се запознаете с толкова много герои, които защитават доброто, изобличават лъжата и ни разказват мъдрости за живота. Детските книжки от поредицата Приказки с големи букви са прекрасен начин да се насърчава четенето от ранна детска възраст. И по този начин се обогатява въображението на детето и му се дава възможност да бъде самостоятелно.